Варна, улица Русе 51. Чуваш ли този бас? Тук е истинският вкус. Слушай ритъма, слушай качеството. Прясно мляко, кисело мляко, сирене, кашкавал, всичко е топ. Прясно месо, нарязано песто. Влизаш вътре, битът не спира. Луканка, суджуци, истински вкус. Кренвирши за сутринта, мезета за вечерта. Всичко е премиум, всичко е тук. 3-2-1. Кой е номерна? Е толяр. Чист вкус. Сколяр. Сколяр. Улица Русе 51. Сирене, кашкавал. Титуляр. Месо и суджук. Русе 51. От фермата право на дънсинга. Качество, което те движи. Варна го знае, Варна го търси. Няма компромиси, само най-доброто. Магазин Титуляр. Варна, улица Русе 51.